Здравейте, приятели! В предната си рецепта ви разказвах за доматино постно бързо тесто. Ето това тесто. И днес искам да ви покажа какво съм приготвила аз от това тесто. И ако ви харесва, може да си приготвите и ви. Ето такива питки. Няма отново да разказвам рецептата на тестото. Просто ще оставя долу в описанието към това видео линкче към рецептата за тестото. А днес ще ви покажа ето как се приготвят питки от това тесто. Питките са с три вида пълнеж. И всичките пълнежи сега ви показвам. Първия пълнеж ми е гъбен. Взимам две големи гъбки и една голяма глава лук. И наситнявам лука. Слагам с малко олио в тигана. Нарязвам ситно и гъбките. Добавям към лука. Запържвам до умекване. Посолявам и добавям малко черен пипер. Отново разбърквам. Свалям от огъня. Първият пълнеж е готов. Втория ще бъде с яйца. Сварявам яйца. За пълнежа взимам само 4 яйца. Също ги нарязвам. Една малка връзка зелен лук наситнен. Слагам ги в една купичка, двете съставки. Посолявам и разтопявам малко краве масло. Поливам този пълнеж с краве масло. Разбърквам и той е готов. И третия пълнеж. Една глава лук, 200 грама зеле, също нарязани на ситно. Слагам на котлона да си запържи първо лукът, после добавям зелето, след това посолявам. Този пълнеж е малко пикантен, добавям лют червен пипер и малко съвсем черен пипер за аромат. Отново разбърквам и пържа до умекване. Получавам три пълнежа, гъбен с лук и яйце. И с зеле. Тестото разделям на ето такива топки с големината на орех. И започвам да разточвам. Получават се ето такива кръгчета, диаметъра около 15 см. Слагам в средата на всяко кръгче от пълнежа около 1-2 супени лъжички. И след това сгъвам на две кръгчетата и краечетата притискам първо с ръка, след това с една виличка, за да не се разлепя при печенето. Нареждам ги върху хартия за печене. Те няма да се надуят много, може да си ги сложите на по-близко разстояние едно от друго. След това намазвам с един разбит жълтък отгоре и слагам да се пекат във фурна, нагрята до 180 градуса. Печем около половин час и след това изваждаме и погледнете каква красота се получава. Ето, разщупила съм на две една питчица, тук е пълнеж с гъби и ако решите да приготвите ето такива питки, аз ще оставя долу в описанието към това видео и трите вида пълнеж, продуктите за тях и точните им количества. Също така ще оставя и линкче с рецептата за самото тесто. И остава само да кажа, че може да направите и друг пълнеж по ваш избор и вкус. И да ви поканя отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за моя канал, оставяйте вашите коментари, лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е много приятно. И с тази рецепта казвам ви до скоро и до следващи вкусни рецепти заедно.